Добър вечер, добре дошли и благодарим, че сте тук, за да стане една прекрасна вечер. За нас е голямо удоволствие, че сме гости в Пазарджик. Тази вечер на сцената сме, вие сигурно ги знаете, но все пак така е по традиция, Недялко Недялков Кавал. Пейо Пеев, Дедулка, Левин, Ангел Димитров, Китара, Тембурата останала в радиото. Ударни Сашо Михайлов, Салиф Али! Това беше част от инструменталните ни пиеси. Сега вече ще ви представим и солистките Ваня Вълкова и Таня Маринова. И разбира се, Петър Олчин. Който е в центъра на турналното. Oh,
Oh,